Какви са уроците, които Светлин Русев все още не е предал на своите последователи, можете да видите тук в Галерия Индустриална до 10 юли. Уроците на Светлин Русев, живопис и рисунки бе насловът на изложбата, която известният художник представи с вернисаж в събота на връх 81-та си годишнина в Галерия Индустриална в София. Този път той решил да посвети експозицията си на творби, които е правил в ранните години на своето творчество, когато е бил преподавател в Художествената академия. Тази юбилейна изложба е посветена на отношенията учител-студенти. Изложбата носи името Уроците. Кои са уроците, които искате да предадете и в прекия и преносен смисъл? Той са точно в прекия и преносен смисъл. Прекия смисъл, това примерно част от тези неща, подобни постановки съм слагал на студенти си и в които, както писах, да ги заребявам за сериозните проблеми на изкуството. За пространство, за строежа на формата, за развитието на цвета и така нататък. От друга страна всичките истински смисъл на уроците и на тези прости на вид неща, всъщност, че те съдържат много важни неща, през които човек, ако не ги овладее, не ги научи, никога няма да мине към нещо по-важно и по-съществено. Но основният извод, че прости неща съдържат големи истини. Не приказките за големите неща, не илюстрацията на големите истории и събития. Тя е важна, но всъщност той е един разход. Докато за художника два цвята сложи един до друг в пространство, една рисунка на едно обикновено лице, то може да съдържа всичко и живота, и драмата, и пътя, през което е минало. Това е основната част на уроците. Всъщност аз винаги съм се чувствал малко или много ученик, който има какво да учи. И връщането към тези неща, които съм поставил като задача на студенти, всъщност и за мен беше едно изпитание да проверя и себе си. Пък това е едно пространство, където човек намира малко спокойствие от хаоса, който е извън него. По традиция маестрото посреща рождения си ден, като подрежда свои творби, а сред тях дълго разговаря с приятели, колеги и ценители на изкуството. Сред гостите в залата присъстваха колекционера Боян Радев, бизнесмена Васил Бошков, както и домакина на събитието, бизнесмена Васил Василев. Аз гледам да помагам на хората на изкуството. Виждам, че те преживяват някои от тях тежки моменти, че им е много трудно. Културата и църквата са основните стълбове, на които се крепи българската държавност в момента, защото и икономиката ни е срината, армията ни не съществува, какво ли още не. И това, което ни пази и ни държи като народ, е културата и църквата. И затова на културата трябва да се помага. Ние трябва да бъдем признателни на творците на културата, които въпреки всичко продължават да поддържат българския дух и да показват на целия свят, че българската нация произвежда това, което всички обичат – култура и изкуство. Ние може само да си пожелаем на нас той да твори все повече и повече, той да бъде повече между нас, да може да виждаме всяка година това, което той произвежда. За да може той е един от стълбовете на българската духовност. За да не го кажа от стълбовете на българската нация в момента. Първо го поздравявам за рождения ден, да е жив и здрав и да още много хубави картини направи за бъдещето. И му пожелавам успех тук на изложбата. Смятам, че той е една голяма личност, един голям български художник и трябва да се гордеем колекционерите с неговите работи. Пожелавам успех, да е жив и здрав и да работи повече, да има картини. Изложбата на академик Светлин Русев може да разгледате до 10 юли в Галерия Индустриална.